Здравейте! Замисляли ли сте се някога, защо, колкото и да се стараем, просто не можем да имаме всичко, което си поискаме? Ето, точно тук се намесва икономиката. Днес ще надникнем в основите й, за да разберем как тази наука всъщност обяснява почти всеки избор, който правим. Така че да започваме. Хайде за момент да си помечтаем. Представете си свят, в който няма абсолютно никакви ограничения. Ама никакви. Имаме безкрайно много пари, време, ресурси, всичко, за което се сетим. Какво щяхме да правим тогава? Как изобщо би изглеждал животът ни? Хубава мечта, нали? Но край на приказката. Да се върнем в реалния свят. А тук, както добре знаем, нещата стоят по съвсем различен начин. Всичко си има лимит. Времето ни, парите, дори ресурсите на нашата планета. И ето тук, точно в тази точка на сблъсък, между безкрайните ни желания и ограничената реалност, точно тук се ражда икономиката. Тя е, най-просто казано, науката, която изучава как ние, хората, се справяме с този вечен, фундаментален проблем. Добре, нека сега да разнищим този основен конфликт малко по-надълбоко, защото той е в сърцето на абсолютно всичко в икономиката. Ето го и официалното определение. Основният икономически проблем е точно този сблъсък. Вижте, от една страна сме ние, хората, с нашите безкрайни желания. Искаме нов телефон, по-хубава кола, екзотична почивка, повече свободно време. Списъкът никога не свършва, нали? А от другата страна са ресурсите, с които разполагаме, за да произведем всичко това. И те са, оскъдни. Ограничени са. И точно това напрежение, тази вечна битка между искам и има, е двигателят на цялата икономика. Добре, хайде сега да разгледаме двете страни на това, да го наречем икономическо уравнение. Потребностите срещу ресурсите. И тук виждаме картинката съвсем ясно. В лявата колона – нашите потребности. Те са като жив организъм, постоянно растат, променят се, задоволиш една нужда и веднага на нейно място се появява нова. Нали така? А в дясната колона – суровата истина. Ресурсите или производствените фактори, както ги наричат икономистите – земя, труд, капитал, те са си толкова колкото са. Имат си лимит. И интересното е, че тези наши нужди не са просто някакъв хаотичен списък. Психологът Ейбрахам Маслоу предлага една много известна концепция – пирамидата на потребностите. Вижте как работи. Всичко започва от основата, от най-базовите неща за оцеляване – храна, вода, сън. Чак когато те са осигурени, започваме да мислим за следващо ниво – сигурност. После идва нуждата от принадлежност, любов, приятелство. След това – уважение, постижения. И чак на самия връх е себеосъществяването. И затова желанията ни са безкрайни, защото винаги има още едно стъпало нагоре, към което да се стремим. А ето ги и ресурсите от другата страна на уравнението. Икономистите ги делят на 4 основни типа. Първо – земя. Това е всичко, което идва директно от природата – минерали, гори, вода. Второ – труд. Това сме ние, нашите физически и умствени усилия. Трето – капитал. И тук внимавайте, не става въпрос само за пари. Говорим за машини, инструменти, сгради, всичко, което е създадено от човека, за да произвежда други неща. И четвърто – предприемачество. Това е онази специална съставка, искрата, която взема първите 3 ресурса и ги организира, поемайки риск, за да създаде нещо ново и ценно. И да повторим, всички те са ограничени. И така. Какво се получава? Имаме безкрайни желания, но ограничени ресурси. Това означава, че всяко общество, без изключение, е изправено пред необходимостта да прави избор. И за да се справи, то трябва да намери отговор на 3, ама наистина фундаментални въпроса. Ето ги и тях. 3 златни въпроса на икономиката. Първо, какво да произвеждаме? С ограничените си ресурси ще правим повече хляб или повече смартфони? Повече болници или повече магистрали. Второ, как да го произвеждаме? Ще използваме повече машини и роботи или ще разчитаме на повече хора, на ръчен труд? И трето, може би най-трънливия въпрос. За кого произвеждаме? Кой ще получи това, което сме създали? Как ще го разпределим? От начина, по който едно общество отговаря на тези 3 въпроса, зависи какъв тип икономическа система има то. Да се фокусираме за момент върху първият въпрос
Какво? Тук има едно желязно правило. Всеки отговор е компромис. Няма как да е иначе. Като изберем да произведем нещо, ние автоматично избираме да не произведем нещо друго. И този компромис си има специално име в икономиката – алтернативен разход. Това е, може би, едно от най-ключовите понятия, които трябва да разберем, защото истинската цена на всеки избор не е само в левове и стотинки. Истинската цена е стойността на най-доброто нещо, от което сме се отказали. Това е цената на пропусната възможност. Ето един супер прост и ясен пример. Един студент трябва да избере дали да отиде на лекция или да се подготвя в библиотеката. Не може да е на двете места едновременно, нали? Ако избере лекцията, неговият алтернативен разход е пропуснатото време за четене в библиотеката. Ако избере библиотеката, алтернативният разход е пропуснатата лекция. Всеки избор си има цена. Цена на пропуснатата възможност. Добре, всички тези избори, за които говорим, от големите държавни решения до това какво да закусваме, се случват на различни мащаби. И за да ги разберат, икономистите гледат на света през два различни обектива. Тези два обектива са микроекономиката и макроекономиката. Представете си го така. Микроекономиката е като да гледаш през микроскоп. Тя се фокусира върху детайлите, върху отделните икономически играчи, как едно домакинство харчи парите си, как една фирма решава колко работници да наеме. Макроекономиката от друга страна е като да гледаш от сателит. Тя се интересува от голямата картина. Икономиката на цяла държава, общата инфлация, безработицата, икономическия растеж. Не гледа отделните дървета, а цялата гора. Хайде да видим дали сме разбрали. Бърз тест. Ако говорим за инфлацията в България за дадена година, това е макро, разбира се, засяга всички. Ако анализираме печалбата на фирма Х, това е микро, гледаме една конкретна фирма. А брутният вътрешен продукт на страната, естествено това е макро. Виждате, двете гледни точки са различни, но са абсолютно свързани и се допълват взаимно, за да ни дадат пълната картина. И така, стигаме до края. И ако трябва да запомним само едно нещо, нека да е това. Икономиката в своята същност е науката за избора. Тя просто ни дава рамката да разберем защо и как правим избори, когато не можем да имаме всичко. А това, както се досещате, се случва постоянно. И ето един въпрос за финал, над който да се замислим. Кой от изборите, които направихме днес, всъщност беше икономически? Като се сетим за алтернативния разход, за ограничените ни ресурси като време и пари, ще видим, че отговорът е почти всеки. Дори решението да отделим време за тази информация тук. Благодаря ви, че бяхме заедно.